Да. Здравейте на всички. Казвам се Станислава Тропчева и съм BI консултант в Team Vision и студент в софтуни. Днес моята презентация ще е малко по-различна от тези, които гледахме в тук, но до някъде е свързана. Гледах да има малко технически неща, но за тези които няма да мога да покажа нито как съм го направила. В смисъл, ще мога да покажа как съм го направила, но реално няма да го направя сега. За тези 10 минути само ще ви покажа как. Моята презентация е за анализи на данни. И първо с три стъпки, естествено няма да задълбавам в дефиниции, но ще се опитам за кратко време да ви обясня какво правя, а всъщност крайното решение ще е application, BI application, което всъщност е анализи на простички данни. И сега ще разберете какво точно правя. Първо ще започнем с това да ви задам някакъв въпрос. Колко от вас има смартфони? Предполагам, няма смисъл да питам колко от вас теглят от апликейшени. Но сега ще питам колко от вас обичат да спортуват и го правят навън. Като например карване на колело, тичане, нещо свързано с движение. Колко от вас тракват какво са направили? Например, колко са добре? Какви приложения ползват? Едмондо. Рънкипър, добре, супер. Данните, които аз използвам са Рънкипър. Естествено, това, за което ще говоря, по принцип се ползва за много обемни данни. Аз успях да стигна до 5000 лева. Но това естествено не е това са бия данни, така че не са спирските. Значи, какво ни трябва да анализираме данни? Кой ще познае? Данни. Данни, инструмент за анализ. Като съм начало, данни, да. Лесен въпрос. И също така, за да анализираме данните, трябва инструменти. За целта хората са се постарали преди 100 години малко повече да почнат да мислят в тази насока и има цяла среда, бизнес интелиджънс се казва. И всъщност най-общо това са инструменти, които помагат хората точно това да направят, ако има данни да ги анализират, да извлечат някаква информация и на тази база да вземат практични решения, така че да подобрят своята дейност или в моят случай да видя дали имам някакъв импрувмент в предпробността да карваме на колело. И как стигнах? Всъщност инструмента, който ще ползвам е Tableau. Всъщност това е инструмент, с който ние работим, предлагат и лицензии безплатни за студенти. Всъщност ни обучават такива от НСЕ. Предполагам, че вие сте много добре. Може ли микрофон? Добри в това отношение, смисъл в жизнеството. Може ли микрофон да ползвате? Да, съжалявам. Данните, които аз използвам, са такива, които съм тракнал с Runkeeper. Това е приложението, което ползвам на телефон. Тракнал съм само 3 маршрута. Почнах да ходя на работа с колело и всъщност съм засеквал маршрута. Той е един и същ. Не във всички случаи, но горе-долу по един маршрут карам, горе-долу 10 км. И данните съм ги извлекла. Първо влезнах в сайта на Runkeeper, откъдето си ги изтеглих. Оттам получих някакви данни. Тези бяха най-сложните за преработката, тъй като не мога да ги заредя в приложенията, което ще ги анализирам. А целта ми беше всичко да е на едно място, а не да имам линк към Google Maps и оттам да се вижда маршрута. GPX файловете трябваше да ги трансформирам в специален формат, който нямаше как да го постигна, затова трябваше да направя Excel. Целта е да имам геоданите, т.е. да покажа някаква карта, как съм се движила. И това са стъпките, които бързо, по-късно, след една-две седмици ще опиша как точно съм стигнала до тук, защото няма как точно да ги обясня за 10 минути. В един сайт тези файлове ги взимам, превръщам ви в KMZ файлове, които са български RAR файлове. След това ги правя на KML файлове, после минавам през други неща, XML, след това ги правя в Excel, обаче Excel също не ми е достатъчен, защото го прави данни за ширина, дължина и маршрут в една колонка, както може да видите там. Което пак не ми върши работа, след малко трансформации все пак имам данните, които ми трябват, за да почна моя анализ. И всъщност, нека да ви го покажа, понеже не знам колко време имам, но обикновено го пресрочвам. Това е приложението, което използвам. То е
голямо смисъл, ползва се от фирмите, за да си анализира данните. В много случаи са малки данни. Но идеята каква е, понеже много време се изгубих с трансформацията в GPX файловете, тук може да се видят моите маршрути в ляво, отиване и връщане за работа. Червеното е връщане, зеленото е отиване. Колкото по-голям му е линията, по-дебела, толкова пъти съм минавала оттам. И както виждате, обичам да заобикалям, понякога се бъркам. Но това са само три маршрута, представете си, ако траквам повече. Също така в десния ъгъл горе се виждат някакви такива данни. В момента няма да си казвам грешката, то не е грешката, но както и да е, вижда се, че отиването ми е доста по-бавна скорост, много по-бързо отивам, дестинацията е по-малка. И това е нормално, понеже след като се връщам от работа, не бързам толкова, обикалям много. И така, защо го направих това приложение? Защото, както може да се досетите, след като почнете да тренирате, по-лесно и по-лесно и по-лесно. И да видим, нали, наистина има ли подобрение в това цялото нещо. Сега нямам много данни, но все пак за демото горе да остават. Тук може да видим колко ми е, за колко време стигам от стръбища до младост. 58 минути в началото до работа, 50 след това и 41, което е добре. Махнах едни данни, които са леко зле, но това няма значение. Връщането ми е доста по-бързо, явно съм гладна, не знам какво ми е става. А може и просто не съм тракнала откъдето трябва. Но се вижда ли някакъв перформанс горе-долу? Но връщането не е чак толкова важно, понеже там се мъткам. И след като изберем маршрута тук, примерно за връщане, най-долу вече може да видим някакви агрегирани данни, които са за даден маршрут. В случая минимум, понеже нямам време достатъчно да направя по-качествен анализ, но така ли начинам само 3 маршрута, т.е. 6 маршрута, отиване и връщане, отиване и връщане. Да, това е общо взето. Мисля да направя много по-подробен план от това какво съм направила, то всъщност имам няколко стъпки, тук съм си и правила стъпки. Инструмента, който показваш, какво представлява? Инструмента се казва Tableau. Tableau софтуер, той е BI инструмент, може да се свързваш към много бази данни, може да ги смесваш, ако имаш едно общо поле да правиш някакви общи анализи. Тук са изредени всичките източници, може да се добавят нови, които да се дефинират после. Което може да се правят и доработки, имаше някаква такава... Той има много примери, да, но един от тези, които помня е за една игра, която реално време, нали, ти показва как си се справил, някакви такива подобни неща. Много е як, аз го ползвам за всичко. А това Tableau разбира и от геоданни, като едно от всичките неща. Ами да, може да си импортираш твои си геоданни. В момента аз имам един простичък Excel с моите данни. Той може да се види това... Само секунда да отида. Ето това са моите данни. Това е Excel с два шита, които са обединени с Join. И всъщност това са ми данните, които успях да направя с това трансформиране. Те са доста редове, 4226 реда. Бяха 20 000 в началото, но нали си ги разделям по блоките. И така, и може да се правят много неща с него. А това всичко от един и същи ден ли е? Как така? Не, това са три различни дни. Не ходя всеки път на работа по 3 пъти, 4 пъти, но се е случвало, но все пак се боря да малко по-гадничко. И... Това ми е профил в софтуния, ако имате регистрация, може да намерите да видите нещо, ако ви интересува, блога може да видите, но в момента това, което съм го направила, не съм го писала още. И това е сайта, на който, ако се интересувате от анализи на данни, може да проверите. Има много видеа, които ви ориентират как да се справите. Вие като сте студенти повечето, предполагам, може да се изтеглите безплатен лиценз за една година. И така, това е общо за моята презентация. Девять минут.